Това е натуралната ми форма. Сега ще ви представя продуктите, които използвам, за да поддържам тази форма. Първият продукт, който ще ви представя, това е суроватъчният протеин на Proof Nutrition. Ако искате да си закупите същият протеин с бисквитка и крем, може да посетите Proof Nutrition сайта и да използвате кодът ми за 10% намаление, красен 10, виждате го на екрана. Също така, този протеин помага за възстановяването и поддържането на мускулна маса. Втория продукт, който ще ви представя, това е цитрулина малат с вкус на боровинка, намалява умората, подобрява кръвообращението и увеличава издържливостта по време на тренировка. Може да си го закупите, много е добър. Аз лично го използвам 30 до 40 минути преди тренировка. Третия продукт, който ще ви представя, това са магнезий плюс витамин B6, който подпомага мускулната функция, също така нервната система и намалява мускулните крампи. Четвъртия продукт, който ще ви представя, това е цинк цитрат, който подпомага имунната система, също така подпомага и за възстановяването след тренировка. Препоръчително е последните два продукта, които представях, магнезия плюс B6 и цинка, да се пият преди лягане. Това са моите продукти, които използвам. Ако искате да закупите същите продукти, може да посетите Proof Nutrition сайтът и да използвате за 10% намаление моят код красен 10. Благодаря ви, че изгледахте този клип и до скоро!